Аршос, я поемни дичагите. Моля, заповед. Гледай да не ги бласиш някъде внимателно. Няма бе. Да не струшиш мускалите, брей. Ебе, байка, не оттопило хубаво тука във враждебна, бе, брей. Ех, пратер. Покаиш твоя милост, не тъчу добре. Минавало ли ви е през ума, като какво нещо е той пратеря? Ама отде ще ви мине през ума? Разпрейде, займи ни де. И да ви разправя, не можете го разправя. Той е голяма работа, бе. Моля, ще поръчате ли нещо? Няма, ни си имам и всичко. Ама хайде не са. Донеси една вода и едно огънче. Ама налей прясна вода. Две. Аз умирам от глад, бе, байгане. Хайде, има време за плюскане. Дайте сега си приговори борока да не сгрешим нещо. Що ли матури мене в тая делегация? Нали знаеш, аз не обичам да излизам на чика. А бе, знай ми ни, че ти обичаш се на тъмно си правиш далаверите, ама не можеш до така. До дето ние се наканиме, тук виж, други се явили при големеца и свършили работа, но тебе го няма. Той. Аз мисля, че тамам сега му е времето да се намесим и да вземем участие. Ние ще настояваме с всички сили пред княза. Ще държим. Господин Стамболов да не си подава оставката. Абе, патни ли той от власт, ние сме изгубени? Ще държим ние, ама дали ще ни приемни големеца, а? Той ще нареди. Днес надали ще ни приеме. Само ще му пратим армаганите и ще му сторим хабер за утре. А той ще нареди кога да се явим при княза. Моля, заповядайте. Чакай, ама и при княза ли ще ходим? Ой, Гуньо, ще ходим, ами? Нали сме делегация? А нещо армаганецта и за княза носим ли? Не трябва. Тук всичко е големеца. Замажем ли му очите? Тръгнем по белегащи. Само ще му дадем да прочете той, дето го е написал Гуньо. И ако има нещо да поправя, негова работа. Па пред княза да се държите, брей. Ага. Да не се оплаши някой, брей. А, мене от нищо не ма и страх, байга. Абе, за тебе харса, сега съм сигурен, а Гуньо. Какво? Гуньо нещо ми съмнява. Какво? Може да му се разтреперят гащите пред него от царско царство. Брах. Айде, ще ми се разтреперят гащите. Вижте, гледате мене какво правя. Като кажа, ваше царско височество, сакън да не приемате оставката на Стамболов. И вие след мене, сакън ваше царско височество. А така, и ще се кланете до земи. Елбете, че каква не е работа, байганьо. Аз биляйте я, бутушите му ще целувам на княза. Абе, ти, Харсъс, малко на бутуш миришиш. На казак, че кой да знай, обичаш я къла, брей. Не дейте, брате, ще чуй някой, тук и дърветата имат уши. А кой аз ли, бе? Аз само като чуя думата казак и треска бабашка. Треската е важна тебе. Ами когато дойде русите, България кой е враговедата по турските села? А? Куде имаш тези богатства? А отговаряйте! Що ако трябва да куртуваме правичката, нали и на тебе от руско ти остана водениците? Айде, то човек с тебе не може да похуртува. То било каквото било. Сега не е тъй, сега е инак. Сега сме против русака. Разбрано ли е? Как да разбирам, бе, мамо стара? Гвардети са, брей, пазети са, че чуи ли ни някой? Отиваме на гюрлтия! Какво правиш, бе, Гуньо? Абе, и мене ми се иска да чета свободни новини. Опозиция! Ами ако чуй големеца, айди се оправи после! Падна Стамболов! Падна се, оплескай ми. Не може да бъде, бе, как така? Гуньо, какво? Я иди да надзърниш там, да можеш да разбереш какво става, бе. Не. Иди да надзърни във вестника, бе. Върви, бе. Ей, че си опак човек, бе. Харсъс. Айди върви ти, бе. Мине устаима, байган. А върви ти да ти видим куража, байган. Аз ще отида, господа, ще надзърна във вестника да видя какво става и дявол да го вземе. Аз тръгвам. Вари, ние сме тук с тебе, бъди с кой бачи. Какво става? Нищо бе, то такова, аз такова, да не такова, това такова. Отивам да нацърна във вестника, пък да става какво чете. Ние сме тук, не бой сега, бай дарам. Дай на слава, важни новини! Дай ме! Падна Стамболов! Дай ме! Свършено е, господа! Стамболов е федни! Боклак мъж! Да! Стоилов сега! Чакай, да ни е
Да ни е някоя уйдурма, бе. Никаква уйдурма, бе, Гуньо. Свършено ти казвам, бе. Вярвахай ме, вярвахай ме. Яландрова, Яландрова, не... Ами сега! Абе, нали ще ми да молим княза да ни приема оставката на Стамолов, бе? Ай, мама му стара, какво да правим сега? Казвайте сега, какво да правим? Ей, закъсняхме, мама му стара, ами сега? Казвай сега, какво да правим, бе? Харсус, казвай, бе! Не знам, братко, казвай ти. Аз съм тъй слисан. Сякаш някой ма халосал с бухалка по кратуната. Гуньо, кажи ти, бе, защо мълчиш, бе, Гуньо? Бе, какво да кажа аз, каквото каже твоя милост, аз ти ще не знам. Абе, се аз ли ще те оправим, бе? Съвсем със съвсем. Ой, мамице! Ой, мамице! Падна Стамболов! Падна Стамболов! Падна Стамболов! Намислих! Извади! Извади обращението към княза Гуньо! Вади го, бе! Вади го, бе! Айде по-скоро, бе, Гуньо! Чети сега! Бе, той е невалидно, каже! Чети ти казвам, бе! Чети как ти казвам, човека, а? Ваше, ваше царско височество! Така! Небесни грамови се посипаха върху нашите нещастни глави. Тъй. Пет вековното ни робство е приятен сън в сравнение с оставката на... Стамболов, този най-гениален вожд, този Цицерон, този Ньютон на българския небосклон, от темпора о морес. Чакай сега. Всичкото това ще го обърнем. Е, как ще го? Ами ще пишем, че се радваме коленопреклонно за оставката на Стамболов. И вместо Цицерон, и какво беше там по-нататък? Ньютон. Ще пишем този звяр, това адско чудовище, този вагабончин, този Калигула, този Тамерлан, този... Не. Гиена огненная. Штамко, руски брошник. Всичко това ще го обърнем до края наопаки. После какво ще време, бе? После ще се явим като делегация при княза, която идва да подкрепи оставката на Стамболов. А на дън му... Ашкол съм, бе, Магана! Долу Стамболов! Долу Стамболов! А сега, хайде, София! Там ще го дурдисам и всичко! Кога? Реца! Кого? Моля. Скоро! Моля, какво? Файтон! Файтон! Перловец мазика да стане! Сега е наш ред. Дръжте сабри! Олеле, мен краката ми са подсякаха. Байгано, явете се ви само двамата, бе, молец съч. Гуньо, притрепвам да бри! Притрепвам да дръж сабре! Пак аз не знам къде да си дяна ръцете, бе. Пред негово царско височество ще си изпънеш ръцете и соко нема тръпнеш. Гуньо, и ти. Мърдай, бе. Ясно. Ще гледате мене, когато кажа да живее господин Стоилов. И вие след мене колкото ви глас държи. Разбрано ли е? Ясно. Да живее господин Стамболов. Господин Стоилов, бе. Иваница Граматиков. И Никола Търнолият, Лучо Докторов. Какво дирят тука тия хаймани? И те ще ни подеят вода, Байгано. Байгано, изгоряхме, Байгано, да се измъкваме, Байгано. Ако успеят да влязат преди нас, загубен сме. Ще се представят за делегация и ще ни изядат правото. Не трябва на всяка цена да ги изпреварим, Байгано. Знам си аз работата. Царицата, бре. Ние сме делегация от Каменград. Желаем да се явим пред негово царско височество княза. Как сте още, мадам? Кой бяхте вие? Аз бе! Ваша милост, сте ме забравили. Нали щете да ми ставате мищерия, бе? Ваша милост, моля, заповядайте този армаган от моята фабрика. Ах, мерси. Ме пуркуа. Пур мостра, бе, госпожа. Бурмостра. Гран мерси. А пак този за господин генерала. Мускал, чисто розово масло. Ах, моля ви се, няма нужда. Той не употребява. Чакайте тогава. Чакайте. Харсос, извади от дисагите армагана. Рогата. Донесъл съм шифт еленови рога за специални мищерии от Виена. Заповядайте, мадам. О, гран мерси.
но моят съпруг си има цяла колекция. Лично негово царско височество му ги подари. Ако? Гореца Бистрица. Те няма да му бъдат много, мадам. Но заповядайте тогава да ги изпратим във къщи, мадам. Гран мерси. Мишо Харсъс? А вие, господа, какво обичате? Аз вече казах, мадам. Ние сме делегация... Ваша милост, мога ли да поговоря с вас по един въпрос? Конфиденциал. Антърну. Да, моля. Ние сме делегация от Каменград. Искаме да се явим при него царско височество, за да му изкажем възторга си от решението му да подпише оставката на Стамболов. Очень хорошо, Демек. Да. Тогава, моля, заповядайте, господа. Мерси. Влезте с мене. Ти ще кирдеш. Моля. Ваша милост, месю Харсъс, господин Гуньо Буйронус.